който създаде най-мощния света чук за разбиване на скали. Изобретението на инженер Петър Бодуров с ракетен двигател няма конкуренция по мощност и мобилност и може да бъде от полза при реализацията на много инфраструктурни проекти. Инженер Бодуров, разработихте най-мощния чук в света за разбиване на скали. Разкажете как се стигна до това изобретение. От 30 години разработваме нови двигатели, индустриални ракетни двигатели. Това са двигатели, които работят на реактивен принцип, но те са задвижвани на работните органи на индустриални машини. В случая най-удобно е те да се използват задвижване на ударни машини. Разработваме два варианта. Този е с твърдо гориво, а този е с течно гориво. И атмосферен въздух за окислител и авиационен керосин. А това е с твърдо гориви шашки, пресован барут. Той двигател развива тяга според зареждането от 1000 до 3000 кг. Работи около по-малко от половин секунда. Тежи 26 кг. Течният двигател е 25 кг. Взехме скални късове от кариерата край село Братя Кунчеви, Сарзагорско. Там кариерата е на минерала андезит. Това е минерал, който е равностоен по якост на гранита. Поискахме от института по информатика, имат специална високоскоростна камера, да заснемат и да може и да измерят скоростта на удара. Скоростта на удара се оказа по-голяма от 20 метра. В техниката се приема, че скорост от 16 метри нагоре в секунда е висока. Ние въвеждаме за първи път, не разчитаме на пасивно падане, а слагаме върху ударната част ракетен двигател, индустриален. Той развива вече голяма скорост и благодарение на това постига енергия на удара, която е равностойна на 12 тона. Така ще изгледа, че нашия чук е най-големия. Но ние удряме с висока скорост и получаваме не просто чупане на камък, на скалния къс, а неговото раздробяване, разрушаване. Просто се разпада. При удара се получават освен скални късове и една-две кофи пясък. Така че просто няма алтернатива за разрушаване на опасни скални късове, които се образуват при каменопадите, които имаме пролетно време, когато се топят снеговете. Какво приложение виждате на този чук, освен, например, в строителството? Уреда дава възможност за насочване на удара не само в вертикална посока, както са традиционните забивни машини, да кажем, и всякакви други уреди от този род, но и да се получава удар в хоризонтално направление, даже нещо повече, удар отдолу нагоре, предвид на обстоятелството, че самата технология го позволява. Това е уникум за практиката въобще, в частност за строителната практика. Имах възможност да гледам един американски филм. Беше демонстрирана американска технология, забивна система, така забивен чук, който забиваше тръби с диаметър около метър, метър и нещо. И забиваше под ъгъл 45 градуса и те считаха, че това е голямо постижение. Самата инсталация беше по-висока от 10-етажна сграда. Може си представите какво представлява в сравнение с това, което виждаме тук и което може всеки, така се каже, да хване, да вдигне, да премести. Цяла Северна България е изградена от така наречената льосова формация. Почви, които са по природа не плътни, но които при намокрене започват да се уплътняват и, както ние се изразяваме, почвата пропада. Необходимо е уплътняване на тези почви преди изграждането на сгради, на съоръжения, включително на магистрали, каквито предстоят да се изгради тази зона на България. Та, в този смисъл смятам, че технологията има място не само в строителната практика, има и в други области, като металургия, машиностроение и така нататък. Останете с нас!